Здравейте, български приятели! Поздрави на всички, които говорят български у нас и по света. Днес ще ви представя приказката "Изкореняване на посева, за да му се помогне да расте". Един фермер засадил пшеница в нивата си, но посевът растял много бавно. Нетърпелив той мислил и премислял и накрая му хрумнала една добра идея. Казал си: посевът няма да порасте без моята помощ, затова ще му помогна. Той издърпал всяко стръкче малко нагоре от почвата. Вкъщи фермерът щастлив разказал на съседите си: направих добро дело, помогнах на посева да стане по-висок. Съседите, чувайки това, разбрали, че се е случило нещо лошо и се втурнали да видят. Наистина, посевът бил изсъхнал и умрял. Текста, който току-що ви прочетох, можете да намерите в коментарите. Тази приказка, освен на китайски, спинин и на български, е преведена и на руски, френски, английски, италиански и немски език. Благодаря ви за вниманието. До следващата седмица!